Godzilla to przedstawia czas 17. Żywity! To poprawdy! Moci to spryć do bałka. I śnieżny! Prosto się puszczam, że spadła puszła. Tak, papa? I to się taka mamejka. Мейка. Да! Отиди към английския град, после откри едно нещо да те пътува и накрая си сте се отзавез в Америка. Благодаря! Няма защо. Това винаги помага да баща ми. Чао! Не, не мога да повярвам. Аз отивам при те! Проклятие! Супер! Аз съм влязъл! Само като отида! О, кола! Ще пътува до Америка! Ла-ла-ла-ла-ла! А? То не пуска! О, това отсъствие беше доста труден. Ей, какво прави? Нищо, козичка. Просто иска да пътува до Америка. Иска да пътува до Америка? Добре, аз знам плана. 30 минути по-късно. Добре, благодаря. Пътува до Америка. $5 Ah, sim!
Няколко минути по-късно. Един час по-късно. Много ми лепша на моето семейство. Искам да се прибера. Много ми е вкусно. Много ми е вкусно, защото за изобилие родители. Не мога да спия, а само ето. Много е вкусно. Полицайте ми на пътка. Часа по-късно. Как се такава да казва Америка? Беше нормално. Полицайите ми написаха глоба, всички коли ме блъсаха и всичко ме направиха да умирам. И си отне направо 15 часа се да пътуваш до Европа. Но поне тук няма никакви опасности. Голдвил няма никакви опасности. Да, ние знаем за това. Просто животът е много труден, когато съм в континент или в дома държава. И няма да се познавам моите нови приятели. Няма нови приятели и моите от Америка. Само други. Да, хайде, нека да се приберем. Добре. Когато пътуваш в една държава или в континент, е доста лошо. Ти посещаш с полицай и трябва да се запознаеш с новите си приятели в Америка и трябва да научиш нов език в Америка. Но за всичко доброто оправиха всичко и сега вече се си продължава живота в Европа. Час 18 утре. Успех!